Здравейте на всички, аз съм Стан и това видео ще е за втория ми канал, понеже когато правихме лайв чат в неделя вечерта, имаше страшно много въпроси, които са свързани с новата ми книга Невидим. Тя всъщност е единствената ми книга, която съм писал до сега. В интерес на истината, когато бях 10-ти клас, бях почнал да пиша една книга, вампирски роман, казваше се Blood Samples или нещо от сорта, както и да е, няма значение. Книгата ми породи доста въпроси у вас и в основното видео нямаше как да разкажа толкова много за историята, какво може да се намери в нея. И тук мисля, че малко по-спокойно и тези, които наистина имат интерес да научат за книгата, ще останат за да чуят тези въпроси. Това е свързано не само с книгата, но както и с предстоящото турне с нея, когато ще обикалям по градовете. В този канал най-вероятно ще има влогчета от всяко едно събитие, където може да се видите и вие, ако дойдете между другото. И ако Стефи успее да ви штракне с камерата. Така, започвам с въпросите, които книгата породи. Може би един от най-често задаваните е за какво се разказва в книгата. Няма как да ви кажа всичко, за което се разказва вътре, но ще ви отгадна основни моменти, които са засегнати. Един от тях е темата за приятелството. Темата за приятелството е нещо, което е много близко до мен и предполагам до повечето от вас, защото когато си тинейджър, а и не само, приятелството е нещо, което те крепи, нещо на което се осланяш. Често пътищата се разделят, по някой път това се случва. Да, тъжно е, но може би това отваря врати за по-добри приятелства в бъдеще. В случая историята в Невидим тества няколко приятелства. И главният герой разбира какво всъщност означава да имаш приятел до себе си. Той пътешества доста, не само в България, но и извън България. Няма да казвам какво, къде и защо, защото е една от основните смислови ядра в книгата, ако мога така се изрека. Много от нещата, които вдъхновяват историята, са свързани с кино, с YouTube, с заснемане на видеа. Друго нещо, което е засегнато в книгата, е тормоза в училище. И вие ме питате дали аз съм бил обект на тормоза в училище. Да, бил съм не на физически, а по-скоро на психически, който не смятам, че е по-малко стресиращ за един човек от физическия, от токатите. Не че казвам, че да получиш няколко токата е маловажно, но не смятам, че трябва да се пренебрегва и психологическия тормоз, който много от вас също преживяват. Децата в училище понякога са много жестоки и това да не си като тях, да не си преминавал през развитието, което са имали те, да не си имал гадже, ако щеш, го приемат като нещо, за което могат да се подиграват, да те тъпчат и да смачкат самочувствието ти, но когато си тинейджър, ти не можеш да разбереш, че това всъщност е безмислено. Това може би е една от темите, които също са засегнати в книгата и когато прочетете, ще ви стане ясно за какво става въпрос. Много важно е отношението на родителите, връзката между деца и родители. Винаги родителя иска най-доброто за детето си и се опитва да бъде приятел с него, обаче не винаги му се получава. Затова тази книга е и за родители, които търсят пътя към децата си и се опитват по някакъв начин да заговорят на техния език, да разберат какво харесват децата им и да бъдат по-близки до тях. Също така се опитах да предам едно съобщение, което е свързано с това зрелите хора да се занимават с това, което им доставя удоволствие, защото родителите, които са доволни от работата си, са доволни от това, което правят, могат да предадат тази енергия на своите деца и те също да носят този пламък в себе си, да създават неща и да бъдат успешни в своя живот, което според мен е желанието на всеки един родител. Какво би била една тинейджърска история без любов, която да е сложна, която да е преплетена в любовни триъгълници? Да, това също го има в Невидим и не казвам, че винаги любовта е споделена между тинейджерите. При мен, особено в моята история, когато аз бях в гимназията, любовта ми не беше споделена. Момичето, което харесвах, не отвръщаше на чувствата ми, но беше окей, приемах го по някакъв начин. Съвета ми към вас, въпреки че знам, че за всеки един тинейджър училището и живота тогава е края на света. Всичко е много драматично, но повярвайте ми, не е така. Като съдържание има доста повече неща, които сега няма да ви издавам, ще ви го оставя за вас, когато четете книгата.
Друг въпрос е какъв е жанра на книгата. Повтарям го, книгата е роман, тинейджърски и затова в сайта на Egmont пише препоръчителна възраст 13+. Това не значи обаче, че не е подходяща и за по-малки. Просто съдържанието, което е вътре, насочва, че е подходящо за тинейджери и те най-добре биха разбрали самата история и биха я оценили. Това не значи, че в нея има неща, които са притеснителни за по-малките. Напротив, езика е абсолютно чист и няма нищо нецензурно. Друг много често задаван въпрос е дали историята има връзка с личния ми живот. Естествено, че когато правя нещо, било то видеа, книгата, аз се вдъхновявам от моя собствен живот и преживяванията ми и по някакъв начин те оформят. Много искате да ви споделя някакъв спойлер от книгата, окей, ще ви кажа, че един от героите в нея ще преживее първата си целувка вътре в тази история. И понеже отново питате в коментарите, въпреки че съм казал и го пише навсякъде колко струва книгата, книгата струва 14,90. Може да я поръчате предварително от сайта на Egmont. Ще сложа линк в карта, чакайте сега да покажа точното място, защото миналия път показвах грешно. Ето тук има едно кръгче, което ще се покаже. Ето там може да поръчате книгата. А ако го направите предварителна поръчка до 14 май, ще я получите подписана от мен на 20 май. Всички ще я получат на 20 май, не по-рано. Тогава и премиерата на книгата. И всички, които ме питат има ли вече някъде, могат ли да я вземат, не, няма, на 20 май ще бъде официално премиерата в книжарниците и от тогава вече ще може да се я купите и оттам. Както може би разбрахте, стартирането на книгата започва с турне, в което ще бъда в 8 града. От 20 май започваме до 11 юни. Ще обикалям, ще ви кажа и кои са градовете сега. Освен, че ще ви ги издиктувам, знам, че пак ще има хора, които ще питат в коментарите в Пловдив кога ще бъдеш, от колко часа и на кой адрес е книжарницата. За тази цел в описанието на това видео ще има един линк към Facebook събитие, на което може да отидете. Там са изписани абсолютно всички необходими данни, които ви трябват, т.е. дати, часове, места, на които ще се проведе срещата. Това са книжарница Хеликон в повечето случаи, както и техните адреси, защото в някои градове има повече от една книжарница на Хеликон. И така сега само ще ви изчета градовете. 20 май от 11 часа в Пловдив, книжарница Хеликон Пловдив на центъра. 21 май 12 часа на обяд София, книжарница Хеликон България на жълтите павета. На 27 май от 1 часа на обяд в Бургас, книжарница Хеликон на площада, който е на центъра. На 28 май от 10 часа сутринта в Стара Загора, книжарница Хеликон на центъра. 2 юни от 17 часа във Варна, книжарницата е Сиела, входа на морската градина се пада. Това е петък в 5 часа. Това означава, че аз ще бъда там докато има хора. Питате ме много колко време ще продължи срещата. Ще продължи докато има хора, които искат да се видят с мен спокойно. Няма да избягам, там ще бъда, ще се видим, ще снимаме, ще ви уважа, както и вие ще ме уважите, че ще присъствате. След това продължаваме на 3 юни, 11 часа сме в Русе, книжарница Хеликон. На 10 юни сме в 12 часа в Благоевград, книжарница Хеликон. И на 11 юни в 12 часа сме в Плевен, книжарница Хеликон. Пак казвам, че не мога да отида във всички градове, въпреки че много ми се иска. Ако се намирате в някой град, който е близък до тези, ако имате и желание и възможност, разбира се, може да дойдете и да се видим. Питайте ме също дали Стефи ще бъде с мен. Естествено, Стефи ще бъде във всеки един град с мен, неотлъчно до мен, ще снима с влог камерката ми, ще пускаме дейли влогчета, може би от всяко едно събитие тук в този канал. И така че може да се видите там в някой от тях. Освен това, дали щяло да има книгата по време на турнето? Да, естествено, все пак то се провежда в книжарници, ще ги има книгите, ще може да си ги закупите също и оттам. Сега ще ви разкажа малко за края на книгата. Когато прочетете историята, има един QR код, който може да сканирате с програма за сканиране на QR кодове, например QR Reader. Сваляте си го безплатно приложение и с него се отваря камерата, с която сканирате просто кода и той отваря един линк, който всъщност е видеото. В това видео има неща, които споделям и до сега не съм споделял. Има също така изрязани кадри от едно видео. Има други интересни неща, свързани с книгата, с процеса на писане на книгата, които доста от вас искаха да знаят. Затова той е вътре и се надявам много да ви хареса. Но освен това има и една игра, която организирам с тези, които естествено са прочели книгата и знаят за какво става въпрос, но за нея ще разберете тук. Ще има изненада, ще има и печеливш, но повече няма да казвам. Мисля, че това бяха едни от основните въпроси, които извадих от лайв чатовете, от съобщенията. Освен това ме питате дали ще има продължение.
Не знам все още, предполага се, но да видим, когато прочетете историята, ще ви стане ясно. Това беше всичко за това видео, надявам се да ви е харесало, надявам се да ви е било интересно и ако по някакъв начин съм провокирал интереса ви към книгата, може да си я поръчате от тук, предполагам ще мога да сложа балонче или там каквото се слага. И също така, ако ви харесват тези видеа, може да се абонирате за канала ми от тук. Тук ще бъде основният ми канал. И мисля, че това е всичко. Тук ще е основното видео към книгата, в което я обявявам. И очаквайте още нови неща в този канал. Може би и влогчета от турнето. И така, не знам какво друго да кажа. Благодаря ви отново за всичко. Чао!